Аз по... Ти завъртя ли обръч? Да. Супер си. Тежко ли е? На който му струва, че това на обръч е лесно, не, повярвайте. Да дойде да пробва. Изобщо е лесно, да. Да дойдва в залата. Цяло съчетание направи, бе. Добре. Здрави са ръцете. Здрави се, здрави се. Не очаквах. Това беше от мен. До тук съм.